Здравейте, аз съм Любо от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. Днес сме на ръба на Лозен и Нови хан, където клиентът ни има нужда от 2 шатри и няколко коктейлни маси, защото има нещо като откриване на този център за подови настилки за градината. Така че останете с мене и вижте какво направихме. Да, и е доста студено, затова съм с шапка и елеч. Казаните шатри са с размери 3 на 3 метра, алуминиеви с шестостенни крака, което ги прави по-издръжливи от ефтините на пазара. Първо се разтваря шатрата, заключват се пиновете в горния ъгъл и се закача куката с ластика по средата, след това се вдигат краката до желаната височина. В случая служителите на място в изложбения център решиха да помогнат, за да стане по-бързо самото разпъване на шатрите. Защитният найлон литна без да го видя, така че след като приключихме с разпъването на шатрите, успях да го намеря и да го прибера, за да не правим боклук. Разпънахме шатричките и сега започваме с масите. Когато използваме масите навън, винаги слагаме и подложки за краката, тъй като шперплата може да попие влага и да се разцепи. И преди всяко събитие избърсваме плотовете на масите с антибактериални кърпички. Рекламата е най-важното нещо. Малко каталогчета по масичките, за да може който дойде да види какво се случва. Аз отивам да вадя бюфетната маса и я остана. Тези маси, които са такива, по принцип са хубави и сравнително ефтини, но не са толкова здрави. Направени са от материал, който когато... Сега ще видите как се отваря. Направени са от материал и вътре има рамка, ето тази рамка, виж я видите? Просто самата рамка не е толкова здрава, колкото на тези маси, които са цели. Така че ако ви трябват здрави, много здрави маси, по-добре си купете цяло парче или най-добре си купете тези с дървения плод от шперплата. В случая нашите са преносими, защото склада ни е по-маничък и работим с тези. Опъваме. Тук отзад има едни шишчета, които се разпъват. И нашата буфетна маса е готова. Еластанчето, стречнали сме го, за да не се цапа по време на транспорта. Обикновено, когато седат в склада, седат в пликове, които са добре херметически затворени, за да не може да влезат всякакви гадости вътре, защото все пак слага се храна отгоре. Еластана се опъва първо по плота, след което се застъпва с краката в специалните джобове, които са зашити в 4-те му края. Ето, нашата бюфетна маса е отворена. Аз ще я разположа така, за да може, когато хората дойдат оттам насам, да си взимат нещо. Тук ще има напитки, кафенце, така че който дойде тук на локация, да може да се наслади на приятна чаша с вино или с кафенце и да разгледа тези прекрасни подови настилки. Това е моята работа, за момента е изчерпана. След като приключи събитието, ще дойдем, ще разглобим нещата по обратния ред и така. Както видяхте, момчетата ми помогнаха малко да дигнем шатрите. По принцип и сам човек може да се справи с такава шатра. Тя е като паяк, разпъва се, супер лесна. С условието, че по принцип тези шатри са предназначени за места, на които няма толкова много вятър. В случая днес е хубав ден. Слънцето още не се е показало, на обяд трябва да се покаже, но нямаше прогноза за силни ветрове. Така че ползваме тези шатри, иначе в друг случай трябва да се ползват тези, които са с острия връх, високите, които се сглобяват от сам човек по-трудно. Не е невъзможно, но отнема повече време. А тези, както видяхте, само се разпъват краката настрани и сравнително бързо стават големи. Това е! До скоро! Кетеринга беше изпълнен от нашите приятели от Cook Kitchen, като един техен служител остана през целия ден на място, за да обслужва напитките.
Намерете ни чрез координатите под видеото, за да обслужим и вашето събитие. Абонирайте се за канала, за да виждате още behind the scenes на организирането на събития. Хубав ден!